Guten Abend, Damen und Herren. Отново се включвам. Вече съм в влака и след една спирка ще следвам. Това е Hauptbahnhof Централ стацион. Bitte rechts aussteigen, моля, слезнете отдясно. Аз ще слезна отдясно. Така, слизаме. Това е втория видеоматериал за днес. Ето, ползваме пак ролтрепе, ескалатора. Това пак е регионален център. И другия регионален център, дето е търговския център. Пасинг Аркаден. Там ще ти трябва 4-5 часа да обиколиш целия магазин на 3 етажа. Може би има повече от, не знам, 500 фирми. Тук пак всичко е 6 точки. Като дойдох тук не знаех къде се намирам. Бях заблуден от Котенци, ама сега вече всичко научих. Ето тук пак е подлез. Продължаваме напред. Weitere noch geradeaus. Продължаваме напред. Това работи 24 часа. Когато ми трябва нещо и съм късно вече тук, се вземам от тук. Пак има такива закуски. Rewe to go. Значи Rewe, Aldi и Penny, тези магазини ги няма в България. В България има само Kaufland и Lidl. Kaufland е силна марка. Търговска марка магазини. Ето сега се качвам нагоре. Тук се е повредил ескалатора, ролтрепето. И какво правим? Качваме се по стълбите, тренираме за крака. Сега отиваме към централно Hauptbahnhof. Hauptstadt означава столица. Hauptbahnhof е спирката като централна гара София. Тази марка Йорманс функционира повече от 23 години за бързо хранене, закуски. Все още при тези голямо капучино лате е 2 евро. И така, да видим как ще. Тук хората не си играят, яко работят. Няма събота, няма неделя, гледай. Правят голяма конструкция, не знам какво се случва, но правят хората. Виждате? Това е Deutschland. А тия всеки втори станал зихарка към Deutsche Bahn, към влаковете. Ама бичат по 12 часа. Аз можех да стана такава охрана, ама се отказах. Цял ден си бънка. Това са пак бързи закуски. Гледате какво става, но тук тя продават скъпо. Само хранителните магазини закуските са добре. Тук 4 евро, 5 евро и така. Тук се прави нещо много сериозно. Тук пак още един филиал на Йорманс. При тези е ефтино. Ама пиенето, яденето, чат-пат, не всичко. И от тук ви документирам централна гара Мюнхен. Hauptbahnhof. Това са секторите тук, стационите. Това е бързия влак. За този трябва да се плаща екстра. Моят билет за цяла Германия в момента с новата цена е 58 евро. Преди плащах само 100 евро за моята работа. Зона М1. Зона М1. Jetzt ich bezahle 58 Euro für ganze Deutschland. Dieser Zug von Express Schnellzug wo fahren? Nach München-Nürnberg. München-Nürnberg ungefähr 1 Stunde mit dieser.
Zug, Schnellzug, anderer Zug, zweite Klasse, ungefähr 1 Stunde 30 Minuten, auch Nürnberg, aber diese zweite Klasse. Това е първа класа бърз влак, това е втора класа, пак към същия град, Нюрнберг. Ами, единственото изпълнение направиха Германия, че тези билети дойдоха много добре за жителите, които живеят в Германия, защото преди само плащах 100 евро за пътуване една зона, а сега плащам 58 евро с новата цена за цяла Германия. Няма значение бус, трамвай, подземен влак, урбан, влак и така. Само за този се плаща екстра. Екстра значи допълнително. Това са бързите влакове. Развивали не знам колко километра ми казаха. Над 200, 300, не знам. Нямам си представа. Но са бързите влакове. Така. Това е общо взето от мен. След малко да се документирам и аз. Да ви се покажа леко. Здравейте! Чувствам се в отлична форма. Не тренирам от известно време, но ще се оправят нещата. Не съм ми забравил, всичко е 6 точки. Опитвам се да си взема самостоятелно жилище с финансиране. Финансиране чрез банка, а не цял живот да си под наем. Ами това е от мен. Да видим как ще станат нещата. Оставяме.